Здрасти, Руслан. Здравей, Дани. Ние сме... Къде сме всъщност в момента? Намираме се в планина, в Родопи планина. Едно място за здраве, щастие. Фабрика за храна и танци е един продукт, който е създаден да... за семейство с деца. Най-голямата ни сила е да мечтаем и да бъдем полезни на хората. Ние преди да дойдем тук имахме един друг обект, който не е в Стария град, който беше изключително тежък. Като казвам тежък, с 280 седящи места. Ресторант. И, да, целият протокол на община Пловдив, на София, делегации, НАТО, каквото се сетиш, всичко минаваше през нас. Беше, може би, не знам дали има или имало друг такъв обект, който да е с 4 месеца напред резервиран при този обем на работа. И затваряйки тази скоба от този много тежък обект, който разруши специално моето здраве из основи, и той ни накара да потърсим място, където да работим на светлина, на чист въздух, в движение. Смисъл такъв да изградим едно ежедневие, което е, как се казва, съвършеният ден. Да. Ден, който ти дава здраве. Да. Ден, който не противоречи по никакъв начин с твоите потребности за радост и за здраве и така нататък. Да. Дойдохме, Дани, ага. И наистина получихме повече, отколкото сме мечтали. Прекрасно. Във всяко едно отношение. Много сме здрави. Истинска река от радост тече от корема ни. Имаме три деца, които никога не са пили хапче, не са ходили на лекар и не са вдигали температура. Да. Ти имаш три деца. Три деца. Каза, че това не е края. Предстоят още. Ти първо се научих да правя деца. О, браво. Тук основно идват градски хора от София, Пловдив и големите градове. Как ти се струват те? В смисъл, носят ли го този стрес и това място предразполага ли ги те да се върнат нови в града отново? Дани, три дни, ако си напрегна, ставаш напрегнат човек. Три дни, ако си спокоен и въвеждаш ума ти в покой, ставаш спокоен човек. Mm-hmm. Така функционира човешкото тяло. Което означава, че в първия момент има малък риск да изпаднеш в лек шок, mm-hmm. да кажеш къде попаднах аз, поне повечето пъти така става. И после изведнъж, нали, да кажеш, вау, има и друг живот. Много ни помага въздуха, който се насища в нашия организъм и не ни дава шанс да почувстваме умора. Много ни помага зеленото, където и да погледнем надясно и наляво, истински спектакъл. Постоянно ни успокоява. Ние изобщо живеем в един съвършен ден. А пък остатъка от програмата, който правиш пица, хляб, суши, сладолед, караш лодка и така нататък, чисто и просто е начин да изразим нашата радост и да получим увереност, колко много можем. Щом нашите деца на 5-6 могат да правят всички тези неща, представи си като станат колкото мен, ще работят къде, Дани? Out of space. Да, да, да. Ейски работи. Спомена паха! Обаче, какви са трудностите? Кои са всъщност трудностите в бизнеса на село? Ние в нашето семейство имаме едно верою, как се казва, вярваме, че ако в продължение на 3 дни не си... пред теб нямат наистина сериозни препятствия и трудности, нещо адски погрешно се случва. И ставаме наистина много притеснени. И нервни. И започваме да правим пълен анализ на това, което сме направили.
Така че пази Боже да няма трудности. Радвайте се. Да. Парите никога няма да си богат. Нека да си кажем истината. Но ще имаш усещането, че винаги чуваш музика в ушите и ще ти се иска да си изпразниш джобовете. Смисъл такъв да раздаваш. Само ще ти се дава, Дани. Само ще ти се дава, което е най-добрият индикатор, че ти си щастлив. Бъдещето как го виждаш от тук нататък? Бъдещето го виждам... За тебе и за семейството, освен че 6 деца. 6, 7, 8, 9, 10 деца, колкото имаме възможност. Ами виждам го в усъвършенстване на самия работен процес. Ага. Не виждам разширяване на дейността ни. Още повече това очакват хората от нас, а аз съм свикнал да правя това, което е обратно на техните очаквания. Прекрасно. Да. 3-4 Карам, карам колело. Карам, карам колело. А насреща ми дърво. А насреща ми дърво. Ту наляво, ту надясно. Ту наляво, ту надясно. Право в дървото дясно. Право в дървото дясно. Не го разбрах. По-силно. Това си е мантра. И така до края на света.